сега ще снимам как ако искате, просто си да правите скин в Roblox. Така. Зареждай. Опа. Вече седмия път пробвам да направя това видео, защото приятелите ми пречат. Трябва да дам си директ. Кой ни пречи? Видя кой кара коло, това го пречи. Аз в момента просто няма да говоря, он просто не знам какво. Ето какво можете да изберете. Не знам, защо снимам видео без причина. Защото моят приятел ме научи. Защото моят приятел ме научи да го правя точно сега. Кашлях, защото имам алергия от прах. От трева. Аз пък от прах. Тази коса. Ето това. Не, другата коса, е тази. Е тази идеално. Е така. Е така. Вижте. Сега кодът за хетлесът. Сега не го пробвам. Кодът за хетлесът, който го знае да го просто пише. Но аз не го знам, затова ще сложа друго лице. Момент съм в парк. Хора, разреших на една моя приятелка да говори. Здрасти! Иви! Иви! Знаете ли, че тук има някакви изкуствени коси? Не, защо си тръпът исках да ми направя? Сигурно ще се игра. Сега това не е темата ни. Така. Спирам го вече 5000 път. Да мога да им кажа много нещо. яко. Аз трябва да... Тихо. Тя кашля много. Да знаете, че тя много кашля. Защото имам алергия от трева. И прах. Хора, спрях го, защото баба ми ме питаше нещо. Той каза ми да се прибирам. Но ние отиваме на едни пейки. Дели сега да те разрешавам да говориш. И те чуват. Просто ще ме научите как да го пускам. Да, той кара колело тук. Говори. Нещо видята са много хубави. Не тъпи са. Какво ще кажеш? Не са тъпи. Защо се наричаш видята? Защото другите знаят, че е тъпо. И хейтерите ще кажат, че е тъпо. Аз имам само едно тъпо видео. Ти имаш поне 3 тъпи видеа с те котки. Да, аз видео Мимкат. Сега трябва да се продължа видеото, ние да го разговарям с теб. За ко? Просто в момента не ми се говори, затова малко ще помълча. Но ще покашлям. Защото забравих, че имам алергия от трева и влизах в тревата. Затова кашлям. И наистина се е така. Хора, чуйте ме. Знаете, че аз съм момче? Ами аз съм момиче истина. Не, че си момче, Дени. Дени! Какво? Какво? Аз мога да се направя на момиче или на момче? Ти си момче. Да, мога да се направя на момиче. Ако се направиш на момиче, няма да ти лайкам видеята. Добре, няма. Айде, спрашвай.
Моля те да ме закаре. Какъв скин ще слагаш? Дай да видя. Букир, бе! Той на мен е покерато. Аз не знам какво слагам. Аз преди сложих една тъпа тениска, който изглежда майче, че някакъв беден човек е. Просто хора. То аз много не знам за Роба, съм ти знаеш цялата галактика на Роба. Аха, цялата гладки. Чао. О, всички трябва да ме прекъсват. Да. Лад, какво съм служила? Сега ще изберем това за движение. Не, това не беше това, кое беше? Не това. Забравих! Види движение беше. О, знаеш ли, Ден, нали знаеш, че снимам? Уф, все пак не мога да се сложа. Ой, извинявай. Няма нищо. Все пак не мога да се сложа нормално ръката, където сега държа. Не знам как да снимам от лаптопа. Днеска карах много хубаво. Добре, тихо. Не знам. Хората чуват ли ме? Да. Ой, да. Ето ме скина ти малко изглежда като цвети скина. Каквата кола? Това ли? Да. Това е просто скин. Нали? Нали знаеш, ще чуват? Да. Ако искате, слушайте и това. Аз е така ли? Ето така ли трябва? Ето така. А Спайдермен ли се качи на една стена? Ето. Ден, нали знаеш, че ще чуват? Опси, да. Това го знам. Сега го знам. Какво искам? Това Спайдермен ли? Да. Ето така. Дени! Да, чуват ме. Мамо, може ли телефона? Всичко е така на обратно. Тоест всички отгоре. Хора ще играе. Ти, окей, снимай видео и ти. Баниката снимка, що си Адол Хитлер, Що си Адол Хитлер? Що да ти къде се смени снимката и се... Ама аз съм пак прототипа. Това е същата снимка, само че с паднялка и прототипа. Моята снимка е друга. Значи си лош. Да. Така Тогава не си бил приятел. Добре. А защо он само не се кара сега? Откъде ми излезе това? Откъде? Да не ти гръмне. Дени! Виж. Що се чупи? Трябва пак да правя ново видео. Шугувам се. Няма нищо. Няма да правя 5000 видеа. Сам да си приговорим нещо. Да, това се говорим, няма нищо. Ето. На мен ми хареса. Те ли вече купай? Ой, извинявай. Боже! Не знам, защото лаптопа ми е прозрачно, пък от телефон е един тихо. Тига ми пуска музики, бе! Ами, кой извинявай? А тук е синя, водата. Просто, ако искате, слагайте друго движение тук. Така да се... Такова, просто не ми харесва това. Ако искате, просто не го гледайте това видео. Чао! Хайде, нищо, чао. Искам още нищо да играя. Сетих се хода по кожа. Изключи се телефона. Ето ми го пък името на телефона. Не знам кое е това, с нещо си, бар,
Не, чакайте. Мар черта 11446. Чао. Готово.